Какво става, хора? Аз съм Цеци от Bulgarians Boys и днес ще играем на Head Soccer и ще играем на League. Така, както виждате, тук са три такова. Първото съм го минал и съм включил някакъв май Аквадорец или някакви такива работи. Втория, като го минах, отключих Новозеландец и къде пауъра му е електрошок, много як. И това вече третото е Professional, в смисъл първото е аматьор, второто е средно някакво и третото вече е Professional, демек най-високото ниво. Ако бие спечела някаква купа и между другото снимам без Боби. И изненада. Браво. Така. Няма да продължа, ще почна наново. Така, с французи на най-силен. Пауъра му от високо, а другите се от место и ще ги блокират, примерно. Значи, това е първия матч от 18 общо. 18 матча са. Ако на 18 матч, примерно, като биете сте първи, ето който първият са е швейцареца, ние сме 10. И трябва да до 18 матч сме на първо място и да успеем да победим в лигата. И ще видим кой ще отключиме. Но 100% ще отключиме някой. Дано да е някакъв як. И дано да бием всъщност. Така. Срещу швейцареца първи матч. И тук гол. Така. Първи гол за мен. Аз все пак съм професионалист. Така, аз съм най-добрия. Майко! Не. Добре, идеално. Оп, заваля сняг на стадион Васил Левски. И ми вкараха като бибе. Правиха на бибе, между другото. Какво става? Майко! Гледай бе, човек, 2 на... Айде, 3 на 2. Айде, 3 на 2. Обращалка. Чакай. Блок, кик. Съкнах. Кик. И то не иска да го блок. Айде, 4 на 3. Айде. Връщаме се 5 на 3. Веднага искам. Айде, 5 на 3 веднага. Така. Право го размазахме, направихме го на бибенце. Къде са? Кик. Прецака ли се? Айде. Връщи се. Майко. What? Аре. Чакай. Добре, това как се блокира? 6 на 4 ли? Ай. 7 на 4. Айде. Право го размазахме. Така 8 на 4. И първият матч победихме 100%. Ау. Лош. Чакай, бе. Как се окачил на мен това? Айде. 9 на 5, 3 секунди до края. И сме готови. 10 на 5. Заминава си той. Сега май сме първи. Първи ли сме? Що сме втори? Омага, ние бихме първи и сме втори. Така, втори матч от 18. Да, между другото, този епизод може би стигнем до 5-я матч, 6-я примерно. И така. Сега играме също, не знам каква е тая. Някаква женка тук. Ранг 10. Да, 10-та, ние сме втори. Играем срещу 10-я. Дано да бие, представете ли си? Съм професионалист. Какво ми дръм какъв съм Head Soccer? Класно избиване на тази женка. Аре. Готово. Имам 5 гола, супер. Айде, 2 на 0. 2 на 0. Ужас. Мамка му. Как влезна гадно? Как ма наниза? Аре, бе, не му. Къв си мъж, бе. Мамка ти. Той си вратата пъти му. Мамка ти. Айде, 3 на 2. Йес. Така го прави. Гледай го, бе. Как го блокирам сега това? Да, ти трябва. Пауър. Йес. Майко, спасих положението. Така. Айде, 4 на 3.
Айде, 5 на 3. О, мага, използвах си параса, мега ти пака. Кик, кик. Как? Подявате се случи това нещо. Чакай, 5 на 4. Айде 5. Айде 6 на 4. 6 на 4. Веднага 6 на 4. Все пак не даме да ни до... Чакай. Мамка му. Тук се прецаках яко. Така. Дай на там. Скучно. Аре. Той ще използва колата, май. Ще използва колата. Не, другото е. Блок! Класика. Айде! Омага, със 7 на 6 си бих. Yes. Така, трети матч. Проще. Какъв той е? Той е холандец ли? Не е холандец. Драмин. Така. О! Имам късмет. Не, имам късмет. Ще го два пъти. Оп. Някой ми пише по Фейсбук. Базикам се. Аре. Така. Аре. Ужас. Майко. Несправедливост. Айде! 1 на 1. Изравняваме. 300 секунда, 29 секунда, 2 на 1 вече. Айде, водим го. Сега ще блокирам тъпия шибан пауър. Блок. Това мина под мене. Майко, това първото мина под мене. Аре. 3 на 2. Айде. Да, как ще издържа 23 секунди. Ти утре си. Айде. Кик. Кикни, бе, тапак. Другиран. То нашия другиран, гледай го. То сега ще ми вкара в вратата. Бати прав. Остана. Мака, да успе. Чакай. Аз няма пипам. Айде, бий го. Yes, бий го. 3 на 2. Айде. Това четвърти матч? Да. Играем срещу финландец. И още сме втори. Майко. Гати. Айде. Без коментар това. Гати. Едно. Айде. Мали, спасих. Пауър, само пауър. Той удари мене. Какво правиш? Angry Birds. Head Soccer Angry Birds. Айде. Не! Айде. Воле, чакай. Воле. Айде. 2 на 1. 2 на 1. 8 на 1. Мамка му, бе. Angry Birds Power. Спасителя на годината. Айде. Как? Айде. 3 на 1. 17 секунда. Право го размазах. Той изстрелва някакви неща. Тук направо. Имам късмет обаче. Не влезна при мен. Майко. Чакай. Бих ли го? Да, май. 2 на 1. Втори сме. Играем срещу първия. Това е пети матч. Хайде, ще го смачкам това. Право ще го разбия. Айде! Професионален гол. Класик. Чакай. Стига, бе. Ай. Какво бе това, бе? Гати, това беше силен додж. Много доджва. Някой фланги. Аре, бе. Спасявам я. За пореден път. Спасявам. Нима тук работят. Така, давай. 3 на 2. Идеално. Айде. Аре. Чакай, ще спася. Къде е топката? Как, бе? Как? Ама аз първоначално... Айде. Yes!
4 на 3. 30 секунди до края. Айде, ще го смачкам това. Айде. Чакай, удари с оградата. Сериозно. Айде бе. Yes. Айде бе. Чакай. Yes. Айде, сейчас на 4. Кик. Чакай. Професионалист. Мали, ако ми вкара един гол. Чакай. Стой. Значи аз съм гати бот. Не бе, чакай. Стой. Майко, как падна гадно бе. Сега съм трети съм, окей. И това ще бъде всичко с този клип. Харесайте, коментирайте, абонирайте се и ще видим следващия път. Чао.